Добър вечер и здравейте, драги приятели на Национална телевизия СКАТ. Аз съм свещеник Венцислав Илиев, а вие, както във всеки вторник, сте с предаването Църквата на мълчанието. Това е предаването първопроходец в показването на истинското състояние на Българската православна църква, такова каквото е в действителност и работещо както за прочистването и от останките на комунизма, така и за по-бързото и завръщане на пътя, за който тя е призвана. Предаването ни, както обикновено, се излъчва в реално време, а вие можете да вземете участие в него чрез телефоните в нашето студио, които ще бъдат обявени на вашите екрани малко по-късно. Драги зрители, във времената на най-величавите моменти от българската история, с които ние всички с право се гордеем, да бъдеш българин и да си източно православен християнин е било едно и също. И никой не е поставил подобно твърдение под съмнение. През нелекия си исторически път Българската православна църква създаде традиции, които не само чисто верски и интелектуално въздигаха духа на българина, но и го обединяваха като едно цяло, както в моменти на съзидание, така и в моменти на борба за оцеляване. Съвсем спокойно можем да кажем, че когато Българската православна църква е била в разцвет, той българската нация е била в творчески и материален възход. Българската православна църква в лицето на редица духовници, с които богословската наука се гордее и до ден днешен, първи алармираха чрез своите писания българската общественост по онова време за предстоящи опадък, който идва с навлизането на комунистическите и либералните идеи. Но може би никой от тях не е предполагал, че ще се стигне до това, което виждаме в днешния ден. Сигурно дори в кошмарите си не са виждали времена, в които тези, които ръководят Българската православна църква, ще бъдат агенти на тези, които искат да унищожат както Българската православна църква, така и вярата в Бога изобщо. Едва ли са виждали времена, в които създаваните стотици години верски традиции ще бъдат насила заменяни с такива, които напълно отричат Бога. Едва ли са се представили, че предстои най-голямия празник на посредствеността и предателството, както национално, така и духовно. Едва ли би могло да и мине през ума, че Българската православна църква ще бъде на ниво институции, легитимна, но духовно няма да означава почти нищо за българина. И всичко това ще стане благодарение на една тълпа безбожни литерати, подкрепени от оръжието на една чужда държава. Още повече, че ще бъдат избивани без съд и присъда български духовници и интелигенция. За всичко това, както и за всичко друго, и на този 9 септември, който отмина, така наречения Свети Синод на Българската православна църква мълчи. Дори може би ще се стигне до цинизма хората на държавна сигурност, която ги избиваше и пращаше по лагери, днес да ги канонизира. Как бихте нарекли това, драги зрители, освен отвратително? Всички тези неща трябва сериозно да ни замислят. Къде сме ние в цялото това нещо? Защото ако не сме част от решението, тогава оставаме част от проблема. И така, темата на предаването ни тази вечер е Българската православна църква, властта и традициите. А мой гост в студиото е доктор Петър Канев от Института за религиозни изследвания към Българската академия на науките. Добър вечер, господин Канев. Добър вечер. Така,
И ще продължаваме всяка година, когато дойде тази дата, да питаме до кога Българската православна църква ще мълчи за това, което се случи последните 70 години. И до кога българският народ ще търпи подобна църква, която мълчи по тези въпроси. Но нека да започнем от самото начало. До кога българина и християнин, или всъщност този, който е българин, е бил и християнин, и това означавало едно и също нещо? Ами, аз ще започна с това, че българската култура, както и изобщо голямата европейска култура, е подчертано християнска култура. Тя не може да бъде мислена извън християнството, без християнството. Това е нейната идентичност и нейната ценностна и духовна същност. И то е толкова вплетено в самата и сърцевина, и в самата история, че е съвсем естествено човека, който се възприема по култура като българин, да се възприема и като християнин. И така е било дълго време, през целият османски период. Действително, думата българин и думата християнин са били взаимно заменяеми и са се схващали като синоними, като едно и също. Като кажеш българин, християнин, те върват така ръка за ръка. И доколкото по принцип ние сме българи, ние сме носители на тази именно християнска българска култура. Европейска християнска българска култура. И затова се наричаме българи. Традициите в християнските традиции в България, на нашата територия, т.е. датират близо 2000 години. И много важно е, че ключовите моменти в формирането и в развитието на българите изобщо, като култура, като народност, като самосъзнание, тези ключови моменти всъщност са белязани от християнството. Нямам предвид само покръстването по времето на княз Борис, изобщо в цялата българска история, включително и в по-новата, като се почна от възраждането. Еманципацията на българския народ и на българската нация започва с църковните борби и с отстояването на българската екзархия. Тогава може би е извършено и първото масово гласуване, като говорим за власт. То е било именно за да се самоопределят хората от кои се искат да бъдат към българската екзархия, от така наречения български милет или български народ в Османската империя. По-нататък тази българска екзархия има ключова роля в всичките структури на новото, модерно българско европейско общество. Като се започне, ако искате, от гражданското общество, от синдикатите, от включително в благотворителната дейност като болници, в училищата, и се намесвала и в световната политика, и то по един такъв начин, който би трябвало да е пример изобщо за света, както е случая с инициативата именно на Българската православна църква, на отец Борис, на екзарх Стефан и тогава пловдивски митрополит за спасяването на българските евреи. Така че всъщност митрополит Кирил. Да, пловдивски митрополит Кирил и екзарх Стефан, да. Да, по-късно български патриарх. Но всъщност инициативата тръгва от един свещеник, отец Борис. Аз дори съм имал интервю на времето с него. Той беше над 90 годишен, не знам дали е жив още. И е подкрепена от екзарх Стефан, който е изключително всъщност интересна личност и би трябвало повече да се говори за него. Аз ще се радвам да се направи отделно предаване, защото той е един забележителна личност в българската история изобщо, не само в българската църква, за което се мълчи поредната, като всички останали. И това, което всъщност стана бих казал след 9 септември, защото всъщност става дума за един много дълъг период, е нещо, което в момента
е скрито в едно абсолютно мълчание, което стига вече до една пародийна реставрация, бих казал, в последните години, особено това, което гледаме в момента по медиите. Забрава, тотално заличаване на историческата лична истина за това какво всъщност се случва през целия този период. Това, което се случва с църквата, е нейната фактическа подмяна и показва тя да действа, защото тя е лишена от възможността за публична изява, т.е. отказана е публичната сфера и тя фактически може да действа само тайно и то под заплаха, защото това определено не се гледаше добро око, меко казано. Всъщност... Не се вписваше изобщо в политиката, ако може така да кажем, в васалската политика на България. Както нали, и целият този национален нихилизъм, който ние си го имаме още и Паисий е писал за него, е умишлено насаждан и до сега продължава да седи този рефлекс. Тук едно друго предаване ми иска да направим, как седи, продължава да седи в българската историческа наука специално. Една просъветска линия, която дори в Русия в момента вече няма за тълкуване на цялата българска история. Вече няма Съветски съюз, но тук просъветската линия като начин на мислене, като факти, които се излагат и факти, които се скриват, като тълкование на историята, продължава да седи и то дори за такива древни времена, като времената за Кирил Методий на княз Борис. Но и тази просъветска линия сега стана проруска. Тя просто се премести, само че те не промениха нещата, оставиха така, каквато си беше едно време, поне според мен. В Русия там е друга тема. Да, ние визираме Светия Синод, българския Свети Синод. Там има в момента една олигархия, която нали, много се блазни да се идентифицира с някаква стара аристокрация, едва ли не, и някаква такава първенющина. Друг процес е, докато при нас е останал този васалски менталитет с този рефлекс към Съветския съюз, независимо дали ще го замениме с Штатите, с Европейския съюз или с каквото и да било, продължава да си те стари хората, които са си писали едно време, са учени по този начин, продължават да възпроизвеждат същото и страшното е, че същите тези седат и в учебниците на моите собствени деца в момента. Просто да не са един учебник. С малки редакции. Да, един учебник, по който са учили тези, които ще станат преподаватели, който е умопомрачителен просто. И все още има преподаватели, които преподават и в момента, но те са закърмени именно с тези неща. Те нямат понятие за какво всъщност става въпрос, тъй като е трябвало да знаят само това и нищо друго. На мен а пък нали в последствие са се заинтересували какво става изобщо. На мен ми се иска да обърна внимание на въпроса, преди да започнем по-нататъчните ни така разговори и разсъждения, на това за какво говорим всъщност, всеки път държа това да го повторим, когато говорим за църква, тъй като много хора поради огромната просто дупка в общата култура на българина и на образования българин при това, въобще за религията и за църквата, за всякакви религии, тъй като това така или иначе беше умишлено изрязано от българското образование и се представяше като несъществено, примитивно и така нататък. Или пък почта. И поради тази причина, поради незнание и въобще за религията, въобще за християнството, като наша тук европейска и българска религия, под църква се разбива обикновено една бюрократична институция, която е по някакъв начин подобие на държавата, е свързана по някакъв начин чрез държавата, да речем чрез агенция по вероизповеданията, за конституцията и така нататък. А всъщност аз като говоря за църква имам предвид нещо друго, всъщност църквата като вярващите хора, тъй като това е и автентичното значение на думата църква в самото християнство и в религията. Нали, още от Евангелието по думата на Исус Христос, всеки двама или трима души, които се събрали в моето име, са моята църква. Да. И в този смисъл, аз като говоря за църква, говоря за вярващи хора, за хората, които вярват в Христос, в християнството и които следват християнската нравственост и в живота си и следват словата и вярват словата,
на Исус Христос и, на, и, и под това разбирам под църква. И ги следват. Да, много именно, важен и ги момент, следват. Да, значи този христомимезис, това подражание на Христа, да, е много важен е момент от това да си християнин. Просто без него само да извърши, както и за един свещеник, той не е достатъчно просто само да извършва богослужението, за да бъде той християнин. Той трябва и да следва пътя на Христа. Точно така. Пътя на Христа, всеки може да го прочете и какъв е, и какво е правил, и какво е говорил, и каква нравственост всъщност е евангелската нравственост, и след това нравствеността от църковното предание, от цялата история на духовенството, включително тук и такива големи духовни духовници, като свети седмочисленици, да речеме, в България, които са били, са оставили забележим и много важен така принос в европейската история изобщо и в европейската култура, и които ние продължаваме да ги неглижираме и да ги омалуважаваме постоянно, защото ние омалуважаваме духовното за сметка на това, което са ни учили, което е по-елементарно, материалното, властовото смисъл като светска власт, което се разбира като един това ти да си добре за сметка на другите, като ги експлоатираш, тероризираш и така нататък. Добре, нека да обясним тогава какво е църковна власт и какво светска? Да, ето това е пък другия въпрос, който ми се иска да, се, да, да напомним. В момента, в който се появява християнството, светската власт не е била това, което в момента, нали, ние разбираме под власт в модерна Европа. Това е било всъщност един едноличен или групов терор, в зависимост от типа държавна организация, дали олигархия, дали е монархия, и експлоатация на хората. И поради тази причина, нали, са и думите на Исус Христос, че кесаровото кесаро, Божието Бого, т.е. че, и че включително, че княза на този свят е дявола. И църквата е извън светската власт при всяко положение. Да, и че духовната власт е власт от друг свят. Власт от духовния свят на човека. Власт от небесното царство, което е в самите нас. А не власт на човека над човека. Защото отново по евангелските думи, за Господ няма такава власт, хората са равни. За него няма Бог, няма господар, няма мъж, няма жена. Нали? Такива са думите на Христос. И в този смисъл никаква такава власт, която предполага власт на една група хора на друга група хора, на един човек на друг човек, не може да се определи като духовна. Духовната власт е от нашия дух, както и подсказва самата дума. И тази власт означава власт над умовете и на сърцата на хората. И то, тя се постига не само с красиви приказки, а най-вече с дела, както отново мога да напомня, нали, евангелските думи, защото доброто дело, само то идва от добро сърце. Добрите приказки могат да дойдат от всякакво сърце. И то е наистина единственото истинско доказателство, че ти, нали, имаш тази духовна власт. И аз отново ще дам за такива примери за хора, които наистина са имали духовна власт в нашата история. Цялата, да речеме, Преславска книжовна школа по времето на Кирил Методий. Самите Кирил Методий са такива хора. Свети седмочисленици, включително там и Климент Охридски, и Наум Охридски, всички. По-нататък дейците на българското възраждане, като се започне от Паисий Сокровен и Врачански. После имаме църковния въпрос, дейците за на българската екзархия. След това имаме един екзарх Стефан, да речеме, и много други духовници, тъй като има и един такъв момент в християнството, че духовната власт, тя не се афишира. Човек просто прави добро дело, едната ръка не знае какво прави другата, и има хиляди, стотици хиляди неизвестни хора, които са притежавали тази духовна власт и поради което българският народ е просъществувал изобщо в османския период и е просъществувал именно като християнски, и което именно християнството
е било основният тласък за неговата еманципация, т.е. тази дума означава освобождение. Така, добре, светската власт подменя ли духовната? Така, значи тук е... От едно известно време, последните 70 години, да кажем, например. Значи, когато църковната и светската власт се смесят, лично, т.е. духовната, по-скоро бих казал, и светската власт, в този смисъл църковна, се смесят, винаги всъщност светската власт подменя духовното, защото те просто не са от един и същи порядък. И страда духовната просто, власт от това, а не светската. Ти не можеш да имаш духовна власт, ако имаш светска власт. Истинската духовна власт, т.е. много е трудно да речем, може би такива хора от типа на един Ганди, ама колко са такива, които, нали, успяват да устоят на властта, без да... Първо, че ти нямаш достатъчно време и достатъчно възможност да се средоточиш върху тези въпроси, които са духовни, които са нравствени, да живееш за това, да правиш такива дела. Самата, нали, духовна власт отрича светската. Така че, именно, ако ти имаш едната, няма как да имаш и другата. Така или иначе. Защото тя не ти е необходима. Тя е безмислена. Така че всъщност една църква, която е смесена със светската власт, тя всъщност не е истинската църква. Така бих казал. А когато и винаги попада в риска да се получи тази подмяна, нещата да се изпразнят от смисъл, т.е. от автентичен християнски смисъл, който са в крайна сметка християнската нравственост, добрите дела, вярата в безсмъртието на душата, ако ти живееш по този начин в хармония с Твореца на Вселената, който... Обаче, от друга страна, както светската власт влияе много неблаготворно на духовната, като фактически я подменя, така може да се каже, че пък духовната власт, когато има такава, влияе изключително благотворно на светската власт. Стига тази власт да има отношение към духовността? Да, става дума за истинската духовна власт, за едни такива хора, каквито вече споменах, да речем, да, като Константин Преславски, като Йоан Екзарх Български, като светите клеймочисленици Климент, Наум Ангелари и Сава, като и Кирил и Методий, като Паисий Хилендарски, като Софроний Врачански, това е като Неофит Рилски, като Неофит Бозвели, това са все представители в крайна сметка на българската църковна традиция, които са имали много голяма власт над съвременниците си, само че тази власт е духовна, тя е културна, тя е власт като пример за подражание и като дела, които са извършили и си посветили живота на тях, за добруването в крайна сметка на хората, включително и за тяхното образование като част от това добруване. Защото един човек, който е невеж, той просто не е и духовен. Поне в това време, в което ние живееме в момента. Именно, нали, това разбирам под духовна власт, именно тези хора са изиграли изключително благотворно влияние и върху светската власт. И това се отнася също и в европейски контекст. Защото ако влизат някакви християнски, бих казал, като ценности и практики, да речем като хартата за правата на човек, или демократичните практики от църквата, защото църквата по принцип с християнските общности се управляват чрез съгласие, чрез общи решения, чрез консенсус и чрез демократични практики, включително гласуване, практиката на гласуване влиза в светската власт, в политиката. Чрез съборност. Именно от съборността, от църковната съборност. Там дълго време, през цялото средновековие, са се практикували тези демократични практики, за да влезат после те и благотворно да повлияят на тази европейска светска власт, която ние възприемаме като в момента като, нали, много по-положителна, отколкото, нали, азиатския деспотизъм и така, и тероризма, да речеме. Това, че всъщност има някакво благотворно влияние върху светската власт, тя да не е
еднолична, да не е основана само на терор, да има някаква възможност хората да гласуват, да се изказват, да се постига съгласие, в голяма степен се дължи на, изключително се дължи всъщност на това, че европейската култура е християнска и изключително ролята на църквата включително и на духовните водачи, на хората с истинска духовна власт, истинско духовно присъствие, на духовните личности от това християнство, знайни и незнайни, които са повлияли това да се случи в европейската култура и защото всъщност и всичките тези нали, европейци, включително и българите, и ние също сме европейци, защото сме християни и сме част от европейския континент, макар че сме една друга Европа, източена, фактически с тази нагласа за добруването на хората, за самоуправлението, ако искате, за защото са възпитани в християнската култура от малки още, защото са част от тази християнска култура. Така че всъщност не трябва да подценяваме духовната власт, както нали, са ни учили в училище, че хората на културата и на духовността са нещо, което не е съществено. Някаква притурка там, както беше нали, по марксизма, базата е материалното, това са някакви надстройки и допълнителни такива неща. Така, защото всъщност това, за да е добре на общество, ние знаете, в златния век на българската култура, тогава има един разцвет на държавата, обаче този разцвет не може да се мисли без духовният разцвет и може би именно поради този духовен разцвет, поради тази възможност, която тогава княз Борис и нали, и българската светска държава дава възможност на тези духовни хора да се изявяват, да творят, да създават и да се явяват на публични пространства и да учат, да получават, фактически е част от този разцвет, без който той не би бил разцвет, нямаше да има такъв. Същото се отнася и за българското възраждане и същото се отнася и за най-новата българска история. Значи, легитимна власт, по принцип, е тази власт, на която човек има доверие, според мен. Или пък се подчинява, защото в противен случай ще бъде наказан. От тази гледна точка, легитимна смисъл може да бъде и състоягата и пак да бъде легитимна един вид. Но истинската легитимна власт е тогава, когато човек осъзнава, че тази власт върши точно това, което е необходимо, и сам върви с нея, както се казва. Вярва, има ли доверие. Сега се получи нещо много интересно. Според институциите в държавата, така наречения Свети Синод е легитимен. Значи, от гледна точка на институциите. Той е легитимен и те много обичат да казват, ние сме легитимните. Нали? Значи, държавата ги признава, прочете. Ама държавата ги признава, обаче хората нямат никакво отношение към тях. Те не са легитимни пред хората. Пред вярващите. Да, ми бих казал, че това е добре, по-скоро легитимна един... легитимна ли една подобна власт? Какво значи, е това? Бих казал, такава идея за легитимност е по-скоро характерна за един азиатски или за османския модел. Когато ти се смята за легитимен, ако султанът е признал. Да, точно така. Значи, имаме същото нещо сега. В модерната Европа, в християнска Европа, в тази християнска култура, легитимността е нещо съвсем различно. Там има една латинска сентенция, глас народен, глас Божи, да речеме. Легитимността, както казва и големият немски философ Макс Вебер, е когато хората признават властта, а не когато властта си се самопризнава между си една институция, признава това друг. Имах предвид, да. Това имах предвид. Значи, когато хората са съгласни с този обществен модел на управление и тези хора и тези институции да ги управляват, и когато те признават властта на институцията, а не когато тя се налага на сила с терор. Защото ако хората не я признават, то остава само този модел. Насилието. Точно това е интересно. Нали, значи... Днес е и световен ден за борба с тероризма. Нека да напомним и всъщност за какво обратното на тероризма. Това е в крайна сметка този европейски модел на управление, който не е модел на власт точно, а е модел именно на управление. Това означава, че самата легитимност също така
е легитимност, която се дава от хората, от обществото в на властта. В отделните европейски държави е така, но в края на краищата, що се касае до Европейския съюз, първо Европейския съюз така и до сега не призна пред никого, че всъщност е рожба на християнската култура, не на нещо друго, и че християнството е базисно и основно за Европейския съюз. Както и размаха пръст и така нататък на доста държави по един или по друг начин. Тъй че като идея добре, ама да видим какво ще стане като дело най-накрая, тъй като нещата не са толкова лесни, както се вижда. Значи аз не говоря в момента за Европейския съюз, да, който в момента не е ясно по какъв път ще поема и да, какво представлява ми, като образование. Това ми е мисълта, иначе хубаво. Говоря за европейската култура, това е нещо съвсем различно. Точно това така е европейската култура на традиция. Да, да. Без съмнение е християнска и това просто само с абсолютно неграмотни хора могат да го отричат. В духовната власт по принцип това, което има най-максимално в духовната власт е точно демократичността. Пълната демократичност. Това има най-много в духовната власт, защото тя на никого не пречи да има свое мнение по въпроса и да го изкаже. Тя на никого. Тя просто е това, което е, и има нужда от всички, които са около нея, които се обединяват около нея. Така че именно тази липса на демократичност в духовната власт, ако можем така да наречем, която за мен е насилно наложена в България, прави най-силно впечатление. Особено за служителите в църквата, да кажем. Това е просто парадокс. Ако обясниме на някой европеец какво е това нещо, той доста ще се очуди. Ще каже, бе, вие сте много интересни хора. Вие живеете в 16 век, сигурно, или да знам, там в 15-ти. Това ми напомня, като го свържа отново с тази тема за легитимността, че става дума за една формализация, бюрократизация, в която всъщност всичко се изпразва от съдържание продължава съществуват, да се съществува, да, само проформа. Да. Така също българската църква и Светия Синод и въобще българската православна църква по устав е демократична, но по практики, нали, по делата ще ги познаете, няма такива практики. Или поне аз не се сещам за такива практики. Тя вече и по устав не е демократична, така че... Дори... не се сещам за възможност да се упражняват тези демократични практики и за такива случаи дори на по-низките нива за свещеници. Постоянно това е един постоянен проблем на българските свещеници и на, в крайна сметка, на вярващите хора, защото те искат да си изберат, да речем, на много места съм срещал такива случаи, те да си, хората от енорията да си изберат кой да им е свещеник. Както би трябвало да бъде, разбира се. Както епархия да си избере епархийския водач. Изобщо в църковната традиция, 2000 години близо, да не говорим, че изобщо така започва църквата в своята история, като едни самоорганизиращи се общности, които търсят съгласие, съборност, както каза ти. И това всъщност, че нещо е демократично на хартия, то не значи, че е демократично наистина, нито че нещо като е легитимно, защото има такава институция, значи, че е легитимно всъщност наистина. И в този смисъл, доколкото духовната легитимност пък е нещо естествено. То не е нещо, точно което така има нужда да има институция. Хората просто, да речем, както... Да, просто имат доверие, прави, вярват на някого поради дадени причини. Това е обикновено. Тези причини са действия. Те не са приказки, а те са действия. Такива са хората дала. Просто имат присъствие, това се усеща от хората, те им се доверяват и те им гласуват своето доверие. И те не ги лъжат. Много важен момент. Те им се доверяват, а те не ги лъжат. Да, така а ги е. Водят напред. И тогава вече идва усещането, че следващия, който ще дойде на негово място, може би ще бъде много по-добър, дори от предишния, и ще отиде още напред, по-напред с него. Било то в материалното, то било в духовното. Аз в момента поне не разпознавам от публичният образ на Българската православна църква някоя личност с
духовен авторитет, да. Който да е общо разпознаваем за хората, и, или ако има такива на местно ниво по църквите, те пък нямат възможност за публична изява. Било то, защото се спират от владиците и трябва да ги заобикалят изобщо, за да отидат на такава публична изява. Не могат да ги заобикалят, защото след това ще си имат проблеми. Да, има, но има такива, аз познавам такива свещеници, да, които да, има, разбира се, че знаят, разбира че си имат проблеми, са си направили, си изтърпяли проблемите след това. Добре, и въпреки това, те са неразпознаваеми. Няма публична сфера, няма публично пространство, където те да могат да... Да чуем един наш зрител, слушам ви. Добър вечер, заповядайте. Българската православна църква, освен църквата на мълчанието, може да се рече църква на мъчението, защото е мъчение да си православен християнин в България с такъв безобразен свети синод. Сега вече разбирам защо Ботев в стихотворението «Моята молитва» е възкликнал православните скотове. Искам обаче да ви обърна внимание на нещо друго, тъй като нашия патриарх Максим присъства в светия синод само телум, а в последно време и телум не може да присъства. Затова митрополитите се държат като предстоятели на самостойни православни църкви. И по този начин единоначалието е нарушено. Има няколко властови кичура, има няколко властови центра в Светия Синод. Тези властови центрове са митрополитите, които ден и нощ сънуват бялото патриаршеско було. На първо място това е ловченския митрополит дядо Гавриил, който се надява за това, че няма досие, а той не е по-малко вълга в обща кожа, се надява на бялото було и е много активен. Другият властови център е дядо Кирил, Варненски и Великопреславски. Струва ми се, зад него седи Москва и колкото и да имам лични симпатии към него, не мога да не кажа, че е безобразие да отиде в Москва, там да е игумена Филип на подворието и да не каже, че в България се извършва геноцид на българи в България в това руско подворие. Всички знаеме за безобразията на Филип, предстоятел на това руско подворие, как гони българи. Другият властови център е Николай Пловдивския, който е, знаеме всичките негови безобразия, в очите му има нездраво пламъче. Натанил също е, той е погърчил се православен фанатик с много черни неща около убийството на оне свещеник. Да. Дали сте гласи, господин Карев, с тези властови кичури? И втори ми въпрос е, мисля ли господин Канев, че ще се проведе, както повелява устава, тази година църковен събор? Благодаря много. Така, значи аз искам да благодаря за този така добър коментар и наистина проникновен и запознат с тревожните неща, които стават в българската църква в момента. Действително, анализът е много точен. Този процес, в който в митрополиите, аз още по време на моите изследвания на българския православен свещеник след промените, това беше един от основните изводи, че не може да се говори изобщо за положението на църквата в България и на православния свещеник, защото във всяка митрополия положението е съвсем различно и то зависи от личността на митрополита и основно и главно от личността на митрополита, който действа еднолично и се разпорежда от позицията всъщност на една власт, която бих нарекал по-скоро светска. Да, тя е административна власт. Да, но той изпълнява така, както би изпълнил един монарх. Да, разбирам, точно така е, разбира се, да, точно така. А не както ви е изпълнил. Не един монах, а един монарх. Да, именно. Да, със ръ, да. Така че този процес го наблюдавам от отдавна и действително в момента тази толкова апетитна лъжица за властовите амбиции на българските монаси, защото
в съвременното... Преди всичко на митрополитите, другите ще чакат по-нататък. Да, но това е по принцип, бих казал, аз поне... А, като тенденция, като тенденция, че, да. Е нещо много характерно, да, за българското монашество, тези властови амбиции, които определено, нали, аз няма да съдя никого, всеки си има и греховете, изпълненията, но не бих ги нарекал християнски, защото те всъщност са възстановили амбиции не за духовното, а за това ти да имаш повече, да можеш да се разпореждаш. Те са просто да възстанови амбиции, нищо повече. Да, именно. И в момента много са се развихрили, действително точно това са и така? Тези центрове. Така, добре, които това е най... За събора няколко думи смятате ли, че ще се получи нещо подобно? Защото аз, например, не смятам изобщо, че нещо подобно ще стане до края на годината. А би трябвало тази година да се проведе. А ако се проведе нещо подобно, то ще бъде също така в сферата на кича, както беше и предишния. Значи, то е ясно какво може да се проведе, тъй като вече говорихме за пълната формализация на тези институции, които са лишени от техният смисъл и същност. Всъщност става дума за едни казионни институции и това ще бъде един казионен събор, ако се проведе изобщо. Така, мисля, че... Значи, това ми се струва, да. Че... Мисля, че има още зрител на телефона. Слушам ви. Добър вечер, заповядайте. Добър вечер, заповядайте. Добър вечер, отец Петър Силваш. Слушам ви. Две събития искам да заостря вниманието, защото те съвпадат с предаването. Да, ще помоля да бъдеш по-кратък, отец Петре. Да. Ако може. Предаването е за окопната дата 9 септември. Не само, и 11 септември също влиза, защото света почита жертвите на терора. Тези хора след 9 септември са покойници благодарение на терора, не на нещо друго. Естествено, аз и това исках да кажа. Да. За това е предаването също. Да. Искам да кажа, че няма съдебен процес от Народния съд, в който няма осъден или екзекутиран свещеник. В бившите околи, в сегашните окръжни градове, Народния съд изготвя обвинителни актове и решава съдбата на духовниците по своя определен начин на заседание на партийните им комитети. Така че в България през тези 40 безотговорни дни на комунистическия терор има загинали свещеници, монаси и някои от тях въобще не могат да бъдат открити нито по архиви, нито по свидетелски показания на близките. Има такива, които са били изкарвани от населеното място и са били застрелвани някъде там по гората и са били изхвърлени в където и да бъде. Да. Местата общо взето се знаят, но това е една жестока истина и започва терора от 25-та година с взривяването на църквата Света Неделя. И затова искам да заостря вниманието си, че днес, когато целият свят почита жертвите на терора, ние за 60 години комунистически режим, може би всеки един ден, който сме преживяли, е бил терор, тъй като в момента чета един сайт, който са един митрополит Варненския, казва: не беше щастлива църквата ни, аз ще се спра специално на това, което е казал. Да, бъдете спокоен. Да. То не може човек да не се спре на него. Представяте ли си какъв духовен водач има Българската православна църква? Старец с катетър, болен, изнемощял, старческа немощ, на инвалидна количка, 60 години боледува от тежко заболяване и го влачат по алтарите и по манастирите само и само да го покажат като лице. Това ми напомня до последния момент Брежнев, как го влачеха от конгрес на конгрес и от събитие на събитие. Благодаря. Благодаря. Да, така е, наистина. Значи, вие сте специалист в Българската академия на науките. Занимавате се с религия, по принцип. Вие сте човек, който е вярващ, но е далече от институцията, както се казва. И като вярващ човек, това е съвсем нормално да бъде така. Какво е за хората Светия Синод днес? Една институция, която живее по времето на Тодор Живков още? Група хора, които са събрали
и които замениха Тодор Живко с някой друг. Какво е Светия Синод всъщност? Ей така, просто като се разхождате в така в института или като се срещнете с колеги някой път, ако случайно заговорите за църква, какво е Светия Синод? Мен това, което за мен е тревожно като обществена нагласа, че хората, които са незапознати с нещата, моментално, и това се дължи и на медийна кампания, но и това се дължи и защото самите журналисти са незапознати с нещата, идентифицират Светия Синод с Българската православна църква. Всъщност, това е голяма Синод, грешка. Не е ясно какво е. За мен лично казано съвсем не ми е ясно какво е това образование, какво е това нещо Светият Синод. Аз нито мога да го идентифицирам с Българската православна църква, нито мога да му дам някакво определение. За мен това е просто една абсолютно формална, изпразнена от държавна хранилница. Институция. Хранилница. Да, може така да се нарече. Хранилница. И всъщност една подмяна на българската църква в публичното пространство. Значи истинската българска църква, доколкото тя продължава да съществува на ниво енори, и то много трудно, фактически е подменена в публичното пространство от тази карикатура Светия Синод. Така. За съжаление, аз не искам той да карикатура. Да, ама разбира се, да правя такива, неговите но те хората, се държат които... сякаш умишлено като карикатура. Точно така. Значи стигнахме до въпроса за пародийните изказвания на митрополитите. Значи, естествено, че Лавровия венец с право носи пловдивски митрополит. Тук няма две мнения по въпроса. Той само да отвори уста и нещата стават страшни. Но понеже така поговорихме за него, пък и той е ясен на хората общо взето. Сега искам да се спра на едно изказване на митрополит Кирил Варненски за Българската църква. 9 септември не е щастлива дата. Значи, това е изказване пред Българското национално радио на 9 септември в 19:48 или нещо подобно. Аз специално го взех от Двери БГ. Така, държа да ви го прочита, драги зрители, защото то просто не трябва. Трябва да се чуе просто от всички. Така, за Българската православна църква 9 септември не е щастлива дата, заяви Варненски и Преславски митрополит Кирил. Това е първо по рода си признание на български архиерей. Значи, някой, който е писал това, смята, че това е някакво признание на български архиерей, че 9 септември не е щастлива дата. Представете си какво са казали преди това. Абсолютно нищо по въпроса. Така, значи след като не е щастлива, каква е, нещастна ли е тая дата, никой не може да определи, но не е щастлива дата определено. Според владиката, богослужебната дейност на Българската православна църква е била ограничавана по време на режима. Атеизмът е най-тежкото наследство от продължилото 45 години управление на Българска комунистическа партия, смята митрополит Кирил. Според него трябва да бъдат открити повече сведения за загиналите вярващи и свещенослужители, изповядали вярата си след 9 септември. Е, че колко повече, то е открито всичко. Всъщност, общо взето, вече отворени са почти всички възможни хранилища, където може да се открие подобно нещо. Написани са книги. Знае се. Знае се. Дори има все още живи хора, които могат да посочат къде са били изхвърнени или пък убивани определени хора. Но чуйте какво казва. Значи, много интересно. И трябва да ви кажа, че е огледало това, което казва на един вид мисловна дейност в края на краищата. Ето какво казва той. Това е едно историческо събитие. На 9 септември е определено историческо събитие. Това е едно историческо събитие, но ако го погледне в духовния смисъл, разбира се, води след себе си, за съжаление, тези атеистични изяви, които, слава на Бога, не бяха толкова атеистични в България. Все пак, значи, те били атеистични, обаче не чак толкова в България атеистични. Все пак трябва да кажем, както в Русия, където се разрушавали даже в Румъния, само в Букурещ, аз знае, 300 храма са били разрушени от Чаушеско, в това число и българския храм, но независимо от това, мнозина бяха пострадали
и особено духовността. Затова оттам започна и загубата на Светия Дух. Е, трябва да ви кажа, че само стратега Пенев може да напише нещо подобно. Нямам представа какво искал да каже светиния му митрополит Кирил, но това, което е казал, е уникално като словоред, начин на мислене. Айде да не продължаваме нататък. Да, на въпроса на Хоризонт дали приема факта, че след 9 септември 1944 година Българската православна църква е била поставена под контрола на комунистическата власт, у нас митрополитът Кирил казва: не бих казал под контрол. Значи не е под контрол. Аз категорично отричам това. Значи той категорично не е под контрол. Защото те са извършвали своето служение. Извършвали служение? Не. В храмовете църквата не е била ограничавана. А беше забранено да се извършват богослужения. Литийни шествия, изобщо даже и погребени извън храма в гробищата. Дейността просто беше ограничена. Значи не е била под контрол, но е било забранено да се извършат богослужения, литийни шествия, изобщо даже и погребени извън храма в гробищата. Дейността просто беше ограничена. Е, добре де, не е под контрол, пък края на краищата била ограничена, пък било забранено. После тук има едно... Значи, имайте преди, че митрополит Кирил е доктор на богословските науки. Той завършва изказването при това, което прочетах, със следното. Затова оттам започна и загубата на Светия Дух. Айде сега, де. Значи, Светия Дух е нещо, което би могло да започне да се губи в даден момент. Нещо, като, което е на няколко части, може да изгубите 2-3 части от него, една да ви остане. За всеки случай. Или пък, да кажем, започва една загуба, както балон с въздуха си, нали? Който е спукан. Започва да изсича въздуха и това нещо започва да става все по-малко и по-малко. Абе, драги зрители, някой знае ли също за какво става въпрос? Подобно изказване е, трябва да ви кажа, върхът. Просто върхът. Сега едно друго изказване, което е наскоро, пак е от двери беги. Това е на митрополит Гаврил. Значи тук са се хора, които засегна нашия зрител. Учебните тетрадки да са с лица достойни за пример. Значи, абсолютно е прав. Тъй като има тетрадки, на които са зографисани там всичките така наречени фолк, поп и не знам какви си там варвари. Та, мисълта ви е, че прав е, няма две мнения по въпрос. Разбира се, че на детските тетрадки подобно нещо не бива да съществува. Изобщо. Обаче въпросът е следния. Добре де, защо църквата не каже кои лица са достойни за пример? Нали това се чака от нея? Да каже кои лица са за пример. Значи за някой Тодор Живков е за пример. За друг може би доктор Менгеле е за пример. За трети сигурно архонтите са за пример. Ето те бяха сочени специално архонтите. Те са пример. Те са нещо специално. И изобщо, значи хората могат да си мислят, че Ленин, Сталин, Димитров, всичките те са хора за пример. Защо този свети синод, чието член е митрополит Гравил, не каже кои са хора за пример? Или отново ще стигнем до вечните Ботев, Вазов, Каравелов? Те ли постоянно ще ни мият лицето? Те са звезди за нас. Звезди на небосклона на националното. А последно време, какво ще си каже? Та, така че, прав е абсолютно. Разбира се, че на тетрадките на децата не може да има подобни неща. Това е ужасно. Но нека да кажат какви лица трябва да има там. Чии лица? Според пловдивски митрополит сигурно ще са на архонтите. Според някой друг ще бъде на Бойко Борисов. На трети. Дайте да си определиме, както се казва така, хората, на които трябва да подражаваме. Нали? Те деца точно това чакат. Църквата да каже на кой да подражават, какви да бъдат. Като Стоичков ли да бъдат, като кой да бъдат. Всичко това е... Тая църква е за това, за да даде някакво мнение по въпрос. Иначе лесно е да се каже. Да се маркира работа му, казвам аз на това.
Я да кажем сега за тетрадките, много интересно. Да бе, то е ясно, всеки, който може да пази равновесие, ще стигне до тази идея, че да има подобно нещо на тетрадките е идиотско. Но въпросът е друг. Какво казахте вие? Кой трябва да бъде на тетрадките? И не само на тетрадките. От тези тетрадки да влезе в душите на хората. Душите на децата. Както и да е. Да продължим по-нататък. Так, какво ще кажете за тези пародийни изказвания? Значи това е... меко казано... значи, ако ми кажа ясно, смешно, това е... Това е тъжна история това. Да, добре, че имаме чувство за хумор. Аз не издържах и на няколко пъти се засмях, тъй като то просто действително е много интересно изказване. Това, което тук ще се върне и на думите на зрителя, мен ме значително ме притеснява, но да почнем с примера, значи за един християнин и духовен човек, първото нещо, което той трябва да си замисли, е той самият да е за пример. И също това е свързано с това той да назове тези хора и тези ценности, които според него трябва да се следват и да са за пример. Аз не виждам, честно казано, да излиза в публичното пространство някакво такова заявяване от страна на тези хора, които имат възможността да го направят. А що се отнася до хората за пример, има много такива в България, включително сред свещениците, и аз познавам много от тях лично, но те нямат никаква публичност, нямат никаква възможност някой да ги чуе, някой да ги излъчи, те да се появат на площада, ако искате, да говорят свободно. В този смисъл това са един много тревожни за мен тенденции, които ми приличат на една реставрация. Ако аз поканя един духовник да дойде тук при мен за събеседник, той обикновено отговаря следното. Нямам благословение. Което естествено няма да дойде по понятни причини. Нали? Нямам благословение да дойда. А аз го виждам, че той човек се крие за това нямам благословение, защото го е страх, та две не вижда. Защото дори да дойде да говорим по някаква съвсем такава абсолютно богословска тематика, той се притеснява дали пък няма да излезе в очите на другите по-интелигентен и по-умен от митрополита си, и тогава му е спукана работата. До там сме го докарали. Да. И всичките тези тенденции на мене, за съжаление, тъй като нямаше възможност хората, които наистина трябва да бъдат духовен пример и някой да ги вижда, че са такива и да ги признава все пак, да имат просто тази публичност да действат и да вършат нещо, освен за четирите стени, нали, където може би не е забранено. Това води до поне това, което наблюдавам, да речем напоследък по новините, тук вашият зрител спомена Брежнев, има чувство, че сме се върнали във времето на Брежнев, същата стилистика, същия начин на говорене, същите теми. Онзи ден, рождения ден на Тодор Живков, се превъзнасяше за едно сме по времето на Тодор Живков, реално погледнато. Ужас! Никой не каза на колко народ е подписал смъртните присъди, никой не каза докато е бил шеф в полицията какво е правил, никой не каза изобщо нищо. Всъщност, за това какво е представлявал. Историческата истина е тотално скрита. Нищо не се говори за нея. Никакви факти, никакви данни, никакъв дебат. Ако има нещо, то е тясно специализирано и отново няма публичност. И идеята е просто всичко това да се забрави, за да може то пак да си е то. Точно така. И фактически аз... Защото това са същите хора всъщност. Много ме притеснява, че в момента дори така и цялата козметика отпада и настъпва една... как да кажа, популистка реставрация на живковизма, като послание, като естетика, като ценности, това се превръща в нещо симпатично, това може, в нещо това ценно, това се подмолна се вкарва навсякъде. Това и може би помага и на днешното ръководство на държавата. Да, много ме е страх фактически да не се стигне и до другата страна. Не ми се вярва, че на лицето на живковизма, като говорим днеска за терор и тероризъм, и дай Боже това никога да не се случва, но то за да не се случва трябва да има хора, които да говорят за това. И да го помнят. Добре, господин Канев, аз благодаря много за това ваше така идване при нас. Пожелавам ви
задълбочена и ползотворна работа, защото трябва да ви кажа, че не са кой знае колко много учените, които се занимават с църква. И затова наистина пожелавам както успехи, така и да добиете доста колеги, които биха искали да се занимават с това нещо. Защото, както се казва, там е заровено кучето, така биха казали в, на някои места. И значи, благодаря ви. Това е много тежка работа, това е, да ви кажа. Разбира се, че е тежка, то в края на краищата леката работа е за определени хора, пък другата остана за тези, които винаги са работили. Добре, още веднъж благодаря. Драги зрители, на този 11 септември, освен че света почита жертвите на терора, нека не забравяме колко много терор е имало в нашата страна. Нека не забравяме колко великолепни хора, интелигенти, учени, цвета на нацията беше избита по най-зверски начин с скълпен процес. И колко духовници дадаха живота си, не във военно време, не в нещо друго, а просто избити от своите сънародници, които решиха да предадат държавата ни в ръцете на една друга страна, друга държава. Нека да си го спомняме винаги, за да можем да продължим по-нататък без тази тежест, а с горно вдигната глава за една нова и истинска България. Духовна България. Защото там, където духовното има голяма сила, материалното идва самичко. Благодаря ви за това, че бяхте с нас. Останете със здраве. Пожелавам ви Божието благословение. И разбира се, останете с вашата телевизия, Национална телевизия СКАТ. До нови срещи!